Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. От анонса в края на сутрин с нас разбрахте, че днес ще си говорим по една особено важна тема за не само за България, а и за Съюза като цяло. България така или иначе е страна членка и всичко, което се случва в рамките на Европейския съюз като решение, касае и страната ни в една или друга степен. Днес ще си говорим за предложените от Европейската комисия конкретни мерки за задълбочаване на Европейски икономически и паричен съюз. Това е тема, която от много време се разглежда в публичното пространство от страна и на политиците, и на медиите. В следващото видео ще видим кадри от пресконференцията по темата. Само искам да ви кажа, че картината, която ще видим в началото, е малко по-зимна, като че ли времето също обърна своите настроения. Но в края на крещата идва зима. Казвам, че обърна зимните настроения, защото малко нетипично за тази част на Европа да има и сняг, но нека да видим и самото видео. Аз междувременно ще обясня какво всъщност предлага Европейската комисия. Като първа стъпка представи пътна карта за задълбочаване на Европейски икономически и паричен съюз, която включва конкретни мерки за действие, стъпки, които следва да бъдат предприети през следващите 18 месеца, както и редица инициативи. Предложенията са доста, но едно от ключовите засяга нови мерки за оказване на финансова и техническа подкрепа на страните, които все още не са част от еврозоната. Знаете, че за България влизането в еврозоната е цел. Пакетът включва конкретни предложения в областта на финансовата стабилност и сигурност, разширяването на еврозоната и повишаването на ефективността, единността и демократичността на Европейския икономически и паричен съюз. Крайната очаквана цел е да се подобри способността му да изпълнява основните си функции, а именно създаването на повече работни места, растеж, инвестиции, социална справедливост и, не на последно място, макроикономическа стабилност. Защо е необходимо всичко това? Задълбочаването на Европейския икономически и паричен съюз е един от главните приоритети на комисията Юнкер. А както е посочено и в неговите политически насоки, и в доклада на петимата председатели, и в документите за размисъл относно задълбочаването на икономическия паричен съюз и относно бъдещето на финансите на Европейския съюз, всички реформи, започнати до сега, са били мотивирани от необходимостта да се съвместят солидарността и отговорността на всички равнища, и това също е основен приоритет на днешния пакет. През септември тази година председателят Жан-Клод Юнкер и френският президент Емануел Макрон представиха амбициозни предложения за бъдещето на Европа и в частност за задълбочаването на икономическия и паричен съюз, подпомогнати от благоприятния вятър, който, образно казано, отново надува платната на Европейския съюз, а именно повишената публична подкрепа, подобрените икономически и социални условия, както и безпрецедентното единство на страните членки. В речта си за състоянието на Съюза от 13 септември, председателят Юнкер заяви следното. Ако искаме еврото да обединява, а не да разделя нашия континент, то трябва да е повече валута, повече от валута на малцината избрани. Еврото трябва да бъде обща валута на целия Европейски съюз. От своя страна, няколко дни по-късно, Емануел Макрон, президент на Франция, в речта си за инициатива Европа, изнесена на 27 септември тази година в Сорбоната, заяви следното. Цитирам. Устойчивата икономическа сила може да бъде строена само върху обща валута. Затова и аз силно подкрепям амбициите на еврозоната. Само еврозона с силна международна валута може да направи от Европа световна икономическа сила. Край на цитата. Министър-председателя на България Бойко Борисов заяви следното по повод предстоящото председателство през миналия месец, през на 8 ноември в Брюксел. По време на българското председателство на Европейския съюз, един от нашите приоритети ще бъде задълбочаването на икономическия и паричен съюз, понеже бъдещето е там. Трябва ни по-добро икономическо управление, стабилна банкова система и ясна рамка, в която паричните пазари да се развиват. България продължава да подкрепя по-голяма интеграция в тази сфера, което е показателно и от нашата амбиция да влезем в еврозоната. Като председател на съвета, аз ще търся консенсус и ще работя за единството на съюза. Край на цитата.
Тук следва да припомним, че през последните години бяха направени важни институционални реформи за укрепването на икономическия и паричен съюз в Европа, но структурата му все още остава незавършена и днешната пътна карта всъщност отразява оставащите предизвикателства и очертава пътя напред. Икономическата и финансова криза, за която толкова много говорихме и която засегна сериозно Европа, не започна от еврозоната, но разкри някои нейни институционални слабости. И почти 10 години по-късно, благодарение на решителните усилия на всички равнища, и на равнища държави членки, и на равнища Европейски съюз, в Европа е налице стабилно възстановяване с икономически растеж във всички държави членки. Безработицата е на най-ниското си равнище от 2008 година насам. Доверието в икономиката е на най-високото си ниво от 2000-та година насам. Подкрепата сред европейците за единната валута е също на най-високото си ниво от въвеждането на евробанкнотите и евромонетите. Това създава необходимите условия за успешното изготвяне и осъществяване на предвидените реформи и създава необходимите политически условия за разширяването и укрепването на еврозоната. Какво точно ще се промени след всичко това? Допълнение на пътната карта, която представих преди малко, даваща общи насоки за действие. В пакета документи са включени и следните няколко основни инициативи. Специален механизъм за улесняване на страните членки по пътя им към приемане на еврото, като за периода 2018-2020 комисията предлага да се въведе въпросният специален механизъм в рамките на програмата за подкрепа на структурните реформи, който да е насочен към страните, които планират да влязат в еврозоната. Този механизъм е напълно доброволен, разбира се, и включва подкрепа за реформи, насочени към подобряването на различни показатели, като управление на публичните финанси, бизнес средата, финансовия сектор, пазара на труда, държавната администрация и други. Държавите членки също могат да решат да преструктурират част от бюджета за техническа подкрепа на Европейския структурен и инвестиционен фонд, чрез който да се подкрепят проекти, свързани с програмата за подкрепа на структурните реформи, като за периода след 2020 година комисията ще предложи да се създадат специални инструменти за сближаване, с които да се развие програмата. Тук е важно да се отбележи, че тази инициатива не променя формалните условия за членство в еврозоната, а целта е да окаже допълнителна подкрепа на държавите членки в подготовката и да ускори процеса на присъединяване. Мое лично мнение е, че специално този първи механизъм, насочен към управление на публични финанси, бизнес среда, финансов сектор, пазар на труда и особено държавната администрация, е особено важен и необходим на България. Не само, но най-близкият ми поглед е именно върху България. Втората инициатива е предложение за създаване на Европейски паричен фонд, който да бъде изграден върху добре установената структура на Европейския механизъм за стабилност и ще играе ключова роля за поддържането на стабилността на еврозоната, чрез оказване на помощ на държавите членки да възстановят или да запазят достъпа си до пазарите на държавни облигации. Освен това, новия фонд ще функционира и като последна инстанция за кредит на неплатежоспособни банки. Идеята е да се предпазят европейските данъкоплатци, като използването на публични средства за финансиране на нестабилни банки да се сведе до нулата в близко бъдеще. Третата инициатива е предложение за интегриране на съдържанието на договор за стабилност, координация и управление в правната рамка на Евросъюза. Предложението включва в законодателството на Европейския съюз основните елементи от договора с цел да се подкрепят стабилните фискални рамки на национално равнище. Идеята е, че интеграцията между правителствените инструменти в правната рамка на Европейския съюз ще подобри демократичността, ще улесни правната рамка и ще намали риска от дублиращо се законодателство. Четвъртата инициатива е относно нови бюджетни инструменти за стабилна еврозона и нормативната уредба на Европейския съюз. То представи визия за това как някои бюджетни функции, които са от съществено значение за еврозоната и Европейския съюз като цяло, могат да бъдат разработени в рамките на публичните финанси на Европейския съюз днес и в бъдеще. Целта е да се подобри сигурността, както и доверието в пазара на Европейския съюз и банковия сектор, а предложените инструменти включват подкрепа за националните реформи чрез инструмент за осъществяване на реформи и техническа помощ при поискване от държавите членки, предпазен механизъм за банковия съюз, функция за стабилизация за запазване на равнищата на инвестиции в случай на потенциални финансови сътресения,
все важни неща. Петата инициатива включва възможните функции на Европейския министър на икономиката и финансите. Говорили сме, че това е предложение от страна на Евросъюза, нещо, което предстои да се дебатира и да се вземе решение. Очаква се той да вземе поста заместник-председател на комисията и председател на Еврогрупата, което е възможно съгласно действащите договори на Европейския съюз. Очаква се той да обединява съществуващите тази позиция, да обединява съществуващите отговорности и наличните експертни познания и да засили съгласуваността, ефикасността, прозрачността и демократичната отчетност на създаването на икономическите политики в рамките на Европейския съюз и в еврозоната при пълно зачитане на националните правомощия. Какво ще се случва от тук нататък? Какво следва да се случи? В края на тази седмица, на 15 декември, ще се проведе приобщаващата среща на върха на държавите от еврозоната, където лидерите от Европейския съюз ще се срещнат за първоначална дискусия относно следващите стъпки, които трябва да бъдат предприети и преди специалното заседание, планирано за 28-29 юни 2018 година за постигане на конкретни решения. В допълнение на работата на Комисията, Европейския парламент и Съвета се очаква да приемат да дискутират и да гласуват върху предложенията до средата на 2019 година, а пакетът от мерки дава насоки как да се случи това и се очаква да окаже най-голям ефект върху икономическия и паричен съюз в периода от 5 години 2019-2024 година. Повече информация в детайли, интервюта, цитати, информация относно конкретните цели на бъдещата политика, можете да намерите на сайта на Европейската комисия. Докато наблюдаваме кадрите от пресконференцията, искам просто да подчертая от казаното до момента от прессъобщението на Европейската комисия, че може би ви направи впечатление, че отново се дава свободата на държавите членки сами да поискат тази помощ за структурни реформи, както и това, че се очертава нова позиция като министър на европейски министър на финансите, това да стане в при пълно зачитане на националните правомощия. Тоест, отново нямаме, понеже винаги сме говорили, че е много лесно да кажеш Брюксел казва това, Брюксел казва онова. Всъщност, Брюксел не казва нищо, държавите членки решават чрез своите представители в съответните съвети на върха или комитети, които обсъждат и вземат решенията и се съгласяват дали да направят нещо или да не го направят. Така че отново обръщам внимание на това, че не можем да бягаме от отговорността си като страна членка, нито ние, нито която и да е била друга държава, и да се опитваме най-популистки да хвърляме вината върху някой друг, защото това не само, че не решава казуси, а ги задълбочава или създава нови. В края на днешното предаване бих искала да съобщи някои хубави новини, не че до момента тези бяха лоши, но бяха малко по-специализирани. Вчера в Монт излезе интервю с Мария Габриел, българския еврокомисар, във връзка с дигитализацията на Европейския съюз, всичко, което се прави в тази посока. Интервюто е много интересно. Самия вестник се изказва в представянето на еврокомисар Мария Габриел много, не бих казала ласкаво, защото идеята в случая е, че тя е оценена обективно като един сериозен и отговорен политик, който взема при сърце своите задължения, търсейки консенсуса между различните институции на Европейския съюз и реалността в страните членки. Така че до тук мисля, че България стои много добре в рамките на Европейската комисия и си мисля, че от тук нататък предстои да виждаме все по-добри резултати. Надявам се и за България, защото всеки един от нас му се налага да работи по един или друг начин с една административна структура и все още се натъкваме на фрапиращи пропуски или нелогически решения, особено по отношение на така нареченото електронно правителство. Но да се надяваме, че следващите години това ще бъде преодоляно и в предпоследното предаване за тази година искам да ви пожелая един усмихнат, слънчев
предколеден вторник. Останете с програмата на телевизия Загора.